Здравейте, пак се върнах. Сега, не, това не е. Не е това, чакайте. Пишеме... Ще го направя. Minecraft Server Download. Ето тук. Може да си го изтеглите откъдето си поискате. Но аз изтеглям от тук. От този сайт. Защото само тук ми тръгва да го зареда. И изтегляме. Аз гледам видеоклипа на Гого. Хората те чакат. Гого, ти имаш ли канал? Да. Айде, хората те чакат. Чакай, айде, дай. Go. Темпо. Ще паузирам докато се свали. Забравих да кажа, че първо трябва да го изтеглите в отделна папка. Това е едно задължително правило. После ще ви покажа как се настройва след паузата. Така, върнах се, изтеглих го и сега стартираме програмата. Това го крием тук. И сега, ето тук имаме папка, нова папка. И тук отиваме в Logs, отиваме в Last и почва да изписва на колко процента е готов сървъра и почвате да правите, за да видите на колко процента е. На другите версии обикновено изписва на чата, но тук така става. Сега. Да, всъщност ще изтрия стария си сървър и ще направя нов на Survivor. И сървъра ми е готов. Сега тук може да го загасите или от хикса, или просто да напишете коса черта, стоп. Сървърът е спрян, докато не натиснете иконката на Zdrt. И не. При ми се получаваше, сега не. И така, ето тук ви се отваря това. Ето сега трия този сървър. Вече ми трябва. Delete. И сега качваме тоя тук. Това си отворено. Сега, следващата трудност е да оправите сървъра. Отивате на този файл, дето пише сървър, и ако ви е на Windows XP компютъра или XP, за вас по-разбираемо, има една папка сървър, Open with, и избирате Notepad. Като за начало, най-важното е да въведете сървър IP, ето така. Забравих, че това да кажа, че е Hamachi сървър. Ето това е Hamachi. Трябва да си изтеглите Hamachi LogMe. И ето тук са ми играчите в моя сървър. И това е много проста програмка. С нея се правят нетворк и така. IP-то на Hamachi-то ми е ето това, копи адрес. И сега отиваме тук, Ctrl-V. И готово. Сега следващото, което е задължително да направите, е да пишете онлайн мод. Трябва да го свалите на false. Защото ако онлайн мод ви е на вярно, или по-скоро на true, ще могат да влизат играчи само с купена версия. Когато онлайн мода ви е false, ще могат да влизат играчи с свалена и купена. Сега тук се настройва гейм мода. Тук напишете каквото искате, само да не е Minecraft сервер. Аз ще напиша Ultima Survivor.
И сега Max Player, Spawn Monsters, Generate Structures, генериране на структури като дънжани, селища, Spawn. Ето тук има къде е? Spawn на ЦП, това е такива селяни да се спаунват. Спаунени мост за жител трябва да ви натру, защото е много трудно ще оцелете. И след това го сейфате. Следващата трудност, която може да срещнете, е от защитната стена на Windows. Отивате в контролния панел. Защитната стена на Windows. Окей. Влизате в нея. Ето тук. И ето тук има Add Programs. И ще ви изпише и натиснете Browse. И ето тук, ето този сървър трябва да го добавите. 30 харесати. Окей. Нещо, което пише всеки, който хареса. Добре, сега се го типа. Ето. И готово. И сега, ако на някой не им тръгне, то това е заради това. Това трябва да е свалено. Обаче може да ви се бъгнат много вируси, така че не знам, както си предпочитате. Това. Следващата трудност е да се опнете. Така си влизам в сървър, така че имах стар сървър, това е като обновение на стария сървър. И сега зареждам Майнкрафта. Ето аз поне съм си изтеглила версия за 1.7.9 и да знаете, ако си свалите сървър за 1.7.9, само на 1.7.9, отивате групова игра. Аз съм забравил да включа сървъра. Това не ми трябва. И това също. Готово. Добре, ако забравите да го включите, просто може да го рестартирате, ето така както показах. И ето Minecraft Ultima Survivor. Влизам. Survival бедами, не Survival. Survival. Епса. Ел Камбоджа. Така съм се свикнал. Айде бе, хората се чакат. Много бъгна ми се мишката. И ето, и за да разберете дали сте опнати или не. Ай, стига бе. Ох, много ми лагва в описато. Просто отивате. Ето тук натискате коса черта и пишете Help. И ето, ако ви изпишат само 3 команди, значи не сте опнати. Тогава проблемът е тук. И следното, което трябва да напишете на чата на сървъра е коса черта, оп, и както ви изорна има. След това натискате Enter и аз съм опнат. Опа, моя грешка. Това са трудностите. Ето сега пак ще влеза. О, да. Ами това беше. Повече от това няма какво да ви кажа. Гледайте клипа, оценявайте, давайте идеи какво да правя и